Едно преводаческо недоразумение, което често се среща в англоязичните филми, озвучени на български или с нашински субтитри, се отнася за едно миловидно животинче. Той е от голямото семейство на гризачите, но опитомените членове са сред най-популярните като домашни любимци за деца. Става дума, разбира се, за морските свинчета, от които у дома се гледат около 10 на породи, като цветовете и цветовите комбинации са изключително много. Има гладкокосмести, такива с хунтава мека козинка, както и дългокосмести, при които също има вариации. А преводаческото недоразумение, за което ви споменах, е, че някои неумели последователи на Свети Иероним пресъздават понятието за морско свинче като гвинейско свинче, защото, видиш ли, те на английски са гинея пик. Но откъде на къде англоговорящите наричат морските свинчета с това име? Една от хипотезите е, че когато тези животинки за пръв път се появяват в Европа, идващи от Южна Америка, те са дошли през Гвинея в Западна Африка. Освен това, за англичаните от 16 и 17 век всичко непознато и ново е било гвинейско, както ние казваме, че нещо ни е тъмна Индия. Друго обяснение гласи, че Гвинея всъщност е преиначаване на Гвиана, т.е. на региона по североизточните брегове на Южна Америка, където днес се намират държавите Гвиана, Суринам и Френска Гвиана. Това звучи доста по-правдоподобно, все пак родината на тези твари е именно на този континент, макар и по-на запад в региона на Андите. Колкото до добавката свинче, и при нея няма яснота. Може би тя идва от факта, че телосложението им до някъде прилича на това на прасетата, с големи спрямо телата глави, здрави шии и закръглени задници, без опашка, която да има някакво значение. Освен това, понякога квичат като свинете и прекарват много време в хранене. Казахме вече, че морското свинче произхожда от Андите. В западните общества то се отглежда като домашен любимец и едва ли има някой, който би си помислил да го яде, освен ако не е в крайна нужда. Преди 7000 години обаче племената в Южна Америка го опитомяват именно с тази цел. И то и до днес има важна роля в културата на местните, не само като източник на храна, но и в традиционната медицина и в религиозните церемонии. Обичайно животното е било запазено най-вече за церемониални ястия и като деликатес, но от 60-те години на миналия век то е станало по-социално приемливо за консумация от всички хора. И сега то продължава да бъде основна част от диетата в Перу и Боливия, особено в планинските райони. Също се яде в някои региони на Еквадор и в Колумбия. Тъй като морските свинчета изискват много по-малко място от традиционните видове добитък и се възпроизвеждат изключително бързо, те са по-бърз източник на храна и доход от много други домашни животни, като свине, овце, кози и говеда, а могат да бъдат отглеждани и в градска среда. Месото на морското свинче е с високо съдържание на протеини и ниско съдържание на мазнини и холестерол и се описва като подобно на заешкото и тъмното пилешко. Животното може да се сервира пържено, на скара или печено във фурна, а в градските ресторанти се поднася и под формата на гювеч или фрикасе. Еквадорците обикновено го консумират като супа. Перуанците изяждат приблизително 65 милиона морски свинчета на година и животното е толкова вкоренено в културата, че едно известно изображение на Тайната вечеря в катедралата в Куско показва Христос и 12 апостоли, които се хранят с морски свинчета. Животното остава важен аспект за определени религиозни събития, както в селските, така и в градските райони на страната. Един такъв празник, известен като събиране на морски свинчета, е основен фестивал в много села в източно Перу и съчетава елементи от католицизма и предколумбовите религиозни практики. В някои населени места се назначава специален слуга, който да ходи от врата на врата, събирайки дарения под формата на морски свинчета. На Мегдана животинките биват освободени в симулирана битка с бикове, но въпреки това част от празненствата остава яхния, приготвена от тяхното месо. В някои общности убиването и сервирането на животното се определят като символична сатира, насочена срещу местни политици или важни фигури. Перуанския град Чурин пък има ежегоден фестивал, който включва обличане на морски свинчета в сложни костюми.
Повечето такива празненства се провеждат на Националния ден на морските свинчета във втория петък на октомври. Няма как такива обичаи да останат изолирани само до една държава. Затова в Ню Йорк, например, много имигранти от Андите отглеждат и продават морски свинчета за месо, а някои южноамерикански ресторанти в големите градове в Съединените щати ги сервират като деликатес. В края на миналия и началото на този век Перу дори започна да изнася едри породи за Европа, Япония и Щатите с надеждата да увеличи консумацията извън страните в Южна Америка.